Имам точно 2 дена, за да подготвя тази кола за писта. Първоначалният план беше първо да поправим този изоставен гараж, след което да започна серията, в която модифицирам колата и я подготвям за Купа Дракон, но и това не се случи. Тази събота, след точно 2 дена, имаме Peugeot Sport, в който ще може да тестваме колата преди всички модификации, да даде време и след което сравним, когато най-накрая дойде времето за Купа Дракон. Какво трябва да се случи, за да отидем на пистата тази събота? Трябва да се смени рейката, трябва да се смени скоростната кутия, масла и спирачна течност и ангренажния ремък. Това са минималните неща, които трябва да свършим, за да се качим да раздаваме газ. Защо трябва да се сменя рейката и всичките тези неща? Не може просто да отидем да дадем едно време и да видим как ще се случат нещата, ами не може. Скоростната кутия е страшно зле. Последния път, когато карах 2019 година на дебютния си сезон, толкова беше зле, че трябваше да карам с една ръка и с другата да държа скоростната кутия, защото на всеки ляв завой излизаше от скорост. Течностите е ясно, просто искаме да захраним двигателя. Ангренажният ремък не е сменян също така от 2019 година, когато я подготвих и карах. Планът за днес е: трябва да свалим рейката, да я закараме да бъде рециклирана, да отидем до Сливен да вземем скоростна кутия, да се върнем и евентуално, ако ми остане време, да сменим ангренажния ремък, за да може за утре да остане скоростната кутия и течностите. Дали ще успея, не знам, почти нямам никакви условия, така че цялата операция ще бъде интересна. 2019 година ми стигнаха парите само да изсипя един чисто нов, ревизиран и подготвен за засилване мотор. Както виждате, имаме спортен филтър и казанче за маслото. Подработки, когато има лек маковик и главата е леко портната. Нищо специално. Другото нещо, което имаме, е регулатор на спирачното усилие, тъй като колата е страшно лека и заключва задния мост и не е много приятно. Така, първата ни задача е да свалим рейката, като за целта трябва да махнем филтъра. Така. Идеална работа. Ето как изглежда и болта, свалихме го. Естествено не се даде без бой, има и тази скоба. Ставаме ги на страна. Как си го направя една идея по-лесно. Така, друго нещо. Те хората са казали малко, ама на време. Тук под и шайба. Следва ето този болт. Тук този. И ето този там, който е страшно недостъпен. Оп, го излезна от този. Извън камера успях да ги разкача тези неща. Това, което трябваше да се случи е ето този болт там да се махне, след което кормилото вътре да се навърти, така че да се прибере рейката и тя освобождава цялото. Сега следва да махнем този болт, долния, и да се опитаме да изкараме цялата рейка. Това успях да се сгубя ето това приспособление, за да мога да отвъртя тези болти, защото са на много лошо място и едва мога да вкарам такъв торк там. Така. Не беше лесно. Излезна. Това е Т-50. Излезна и другия господин. Малко по-трудно. Така. Карах я тук на това положение. До тук са хидравличните макучи, които ще открия. Падна ми батерията, не можах да снимам как вада рейката, но не беше кой знае колко сложно. Изкарах хидравличните маркучи, оттам беше доста по-лесно да се изкара. Сега отиваме към Пловдив да оставим да се рециклира и оттам палим към Сливен за скоростната кутия. Взехме скоростната кутия от Сливен, всичко е точно, връщаме се към Пловдив. Преждевременно дори ми се обадиха, че рейката е готова. Така че направо ще вземем нея и ще се опитам дори да я сложа обратно тази вечер. Опа, гайчета! Връщаме се от Пловдив, взехме рейката, всичко е точно. Отиваме към гаража да я слагаме. Искам тук да изразя хиляди благодарности към Радо Рейката, на който ще му оставя номера отдолу в описанието, тъй като човека много бързо се отзова. Направя, буквално не бях стигнал до Сливен и той ми звънна, че рейката е готова. Всичко точно, почти за без пари ми я направи. Буквално за това нещо съм го правил в София един път на механична рейка и ми взеха двойно. Мисля, пича ми взе 50 лева и го направи за 2 часа. Така че просто няма какво да кажа, Радо е бомба. Звънкайте му, ако имате нужда от ревизиране на рейки, Пловдив област и така нататък.
Като сме тръгнали да раздаваме благодарности, искам да благодаря и на организаторите на Peugeot Club, тъй като не трябваше да съм допуснат до евента тази събота, тъй като много късно разбрах, че има дедлайн за подаването на декларациите и заявяването на участие. Но както и да обясних им каква е ситуацията и че не съм ходил до сега, не знам как точно се случват нещата. Хората ми влезнаха в положение, отзоваха се. Много бързо решихме проблемите, дадаха ми свободни номерчета, платих си таксите, всичко е точно, така че отиваме, всичко върви за сега по план. От мен остава само да свърша това всичко, което казах, че ще свърша за това кратко време реално, което имам. При което едното нещо е нещо, което никога не съм правил и то е да сменям скорост на кутията. Рейката на старото машунче, старо машунче, само че вътре нещата са рециклирани. Така, ето ли и кутията, общо взето просто е поизмита стъклова кутия обтирали. Тук луфтовете са минимални, това даже нищо не е по принцип. Тук няма. Както и влезнал, така ще влезне сега. Така, закачих хидравличните маркучи. Вместихме я. Сега ще сложа болтовете, няма да ги стягам, само ще ги сложа да я държат на място. И трябва да закрепим ето тази част. Така, нахузил съм ги. Дългия болт влезна през рамото на хидравликата и излезна тук, където съм сложил гайката. Само че проблема е, че от другата страна трябва да се държи контра, докато се стяга този болт. Това ще го направя тук сега. И следва с помощта отново на волана. Вътре трябва да монтираме реално волана, отново за рейката. И с помощта на волана това нещо ще го движим напред и назад и ще го нахлозим ето тук обратно. Така с малко помощ вкарахме ето този болт заедно с маншона. Затегнах болта, затегнах всички останали болтове. Ах ти! Тази гумичка се оказа, че е скъсана и това цялото нещо трябва да бъде сменено. Това отива за лист за утре и не знам как ще се мъчим с него, тъй като дори няма да мога да го отвия, защото това цялото нещо в момента се върти заедно. Абсолютно никаква идея нямам какво ще правя утре, но това трябва да се оправи. То хубав залез, завършваме с една поговорка. Не си правете сметка без кръчмар, защото всичко се обърква. Рано или късно просто нещата се объркват и не стават така, както вие искате. Сутринта бях мега надъхан, щях да сменям скоростни кутии, да правя чудеса за 2 дена, но уви, няма да се случи. Нереалистично е да сменям кутия при положение, че никога не съм го правил. Точно в последния момент и трябва да стане точно на секундата и на момента и всичко да е под конец. Няма да влизам в този допълнителен филм. Идеята за утре е да оправим рейката, защото все още е лопа и тропа, защото видяхте в какво състояние е на крайника. Да сменим маслото и да сложим семисликове на джанти. Като идеята за съботния клип е да сравним летни гуми срещу семисликове на пистата и каква е разликата във времената там. И това ще е. В крайен случай, ако ни остане супер много време утре, защото утре е петък, ще отидем да направим един реглаж на гумите и това ще е. Просто спинкам си, в събота отиваме без скоростта кутия, ще се чупи ли, няма ли да се чупи, ще издържи ли, няма ли да издържи, ще остане ли колата на пистата, не знам. Малко от колата, въпреки че я измих, боята се вижда, че е леш. Но, нали, знаеме, то важното е колко е бърза и пилота какъв е, нали така? Ето я. Стойка джика е, вади някаква стойка, ама до там. Боята наистина е леш, особено покрива отгоре е под всякаква критика. Мисъл, нещата изобщо не са окей. Някакво видео, може би ще се опитаме да го поправим този покрив, ама дали ще се случат нещата, не знам. Това е от този клип. Общо взето, чуваме се, виждаме се и чао!